Днес ще ви покажа тартар от риба тон. За тази лесна, но много ефектна рецепта ще ви трябват прясна риба тон, авокадо, домати и червен лук, лимон, зехтин и соев сос, сол и черен пипер. В края на епизода ще можете да запишете рецептата още веднъж. Това предястие от три пласта, като всеки трябва да се овкуси по-отделно. Първо нарежете на дребни парченца рибата тон. Задължително трябва да изберете много прясна риба, защото няма да минава термична обработка и ще се яде сурова. Овкусете я със соев сос, щипка сол и черен пипер. Капнете малко зехтин, разбъркайте и оставете да се маринова в хладилника за около 15 минути. Идва ред на доматения пласт. Обелете доматите. Има лесен начин за това. Направете хиксообразен разрез с нож по люспата. За 15 секунди ги сложете в гореща вода. След това ги шокирайте в ледена. Така ще премахнете люспата с едно-две движения. Нарежете доматите, махнете семките и ги наситнете. Оставете ги да се отцедят. Нарежете червения лук на дребно и го прибавете към доматите. Овкусете със сол и зехтин. Следващият пласт е от авокадото. Вземете добре озряло авокадо. Него също нарежете на малки парчета. Овкусете го с лимонов сок, за да запази свежестта и цвета си. Можем да сглобяваме. Аз използвах ринг, за да се получи по-ефектно и красиво. Първо слагаме доматите, след това авокадото и най-отгоре рибата тон. Поръсете с осам и залейте с зехтин. Украсете с пера див лук. Със сигурност ще впечатлите с това предястие. До скоро!